Здравейте, приятели! Как сте? Минаха 10 месеца, майко мила. 10 месеца, приятели. Без видео. Аз ви казах, че няма качвам, ама вие продължавате да ми пишете. Между другото, специални поздрави за Тоширо 1337, фенче на Ателтрит. Но, благодаря. Ти си единствен човек, който коментира и това видео го правя специално за тебе, между другото, защото никой друг няма го гледа много ясно. Всъщност казах си, това видео ще е малко по-сериозно, ще бъде малко по-така. Поздравичък, няма да говоря глупости както в предния клип, който между другото въобще не се гледа и това е, защото аз все още и до ден днешен не знам как работи YouTube. За сигурност не е това, което аз правя, защото аз в момента играя някаква игричка и говоря. Но не ви обещавам, че даже ще импрувна качеството, защото няма да го импрувна никога. То ще си стои така. Баш сега ли намери някакви реклами ми показва? Слушайте какво сега, хора. Днеска ще си говорим за нещо, което и преди в моя канал сме говорили. Обаче преди сме го споменавали в различни истории. Днес освен ще ви разкажа една огромна история, ще ви кажа и какво всъщност засяга всички хора като мен. Изключително примерни за обществото, направо нямам думи. Нека направо започваме, защото това интро стана 2 минути и ударете един дислайк и почваме. Така. Значи става въпрос за вейповете. Какво е вейп? Няма нужда да ви казвам какво е вейп, вие знаете какво е вейп. Това е устройството, което дърпате и правите пара. Бих си пуснал камерата, тук има едно вейп, ще ви покажа, ама няма. Слушайте сега звука. Това е вейпа. Общо взето в България се случиха, за съжаление, много нещастни случаи след употреба на вейп. Важно уточнение, нещо, което между другото мас-медиите много не искат да ви уточнявате, че във всички вейпове, в които има причинени смъртни случаи, става въпрос за дрога. В течността има дрога, което повдига въпроса защо се позволява въобще това да достига до децата. Така че аз не мисля, че проблема е само единствено в самото устройство и всъщност за това е клипа, защото в момента умуват да забраняват вейповете, независимо дали са с или без никотин. Което е изключително глупаво и аз не мисля, че ще го приема, тъй като към момента на заснемане на това видео е само единствено идея и се приема като законопроект. Скоро време ще се гласува, но става въпрос за цялостна забрана на вейповете в България, което лично според мен ще увеличи черния пазар, който и без това в момента между другото е доста стабилен, защото явно се продава повече. И това се вижда в резултат на децата и на всички, които се тровят с течностите, които се купуват от меко казано съмнителни индивиди. Просто хора, не знам как е възможно да отидеш с ясната идея, че ще се тровиш. Как ще си купиш вейп и течност за вейп от някой, който или не познаваш, или ти го продава на черно. Той и да го познаваш, пак мога да ти го продава на черно, просто в един случай малко по-добре и малко по-разбираемо. Всичко това мене ме навежда на мисълта, че някъде изпуснат момент в възпитанието на всички тия, които си причиняват това на организма, което е проблем на цялата държава, но въпросът е дали трябва да страдат хората, които действително искат да откажат тютюнопушенето и да го заменят с вейпинга. Разбира се, че не бива да страдат те заради това, защото истината е, че вейпингът не е
Не се води алтернатива, но е по-малкото зло със сигурност. Това е нещо много важно, което трябва да се говори, защото говорят вейпове опасни и безопасни, обаче реалността е, че просто децата взимат наркотици и затова падат, припадат, умират. Не искам да казвам, че не омаловажавам нищо с това. Все пак случаите са много сериозни, станаха няколко в рамките на един месец. Важно е да уточним, че аз записвам в момента сме 8 и 9 февруари и все пак още не е решено, но в случай, че го решат, ви казвам, че черният пазар ще се увеличи драстично. Все пак обещах ви някаква история ви разкажа. И реалността е, че когато започнах да снимам това видео преди 5 минути, въобще нямах никаква идея какво ще ви разкажа. Затова относно история с някой вейп. Всъщност ще ви кажа как си купих вейп с марихуана. Това е малко кликбейтърско. Беше един нормален зимен ден. Бяхме с един приятел навън и аз имах вейпче. Най-нормално вейпче, което мога му сменяш, то работи на капсули, на принципа на капсулите. Отиваш, купуваш си капсула за вейпа, тя вътре е с заредена течност, не се занимаваш с помуци и така нататък. Сега няма нужда от специфична терминология за хора, които не разбират. Просто течността може да бъде каквото искаш. Отивам в магазина и гледам течност, на която има картинка на трилистно растение. И ги питам, нали, какво е това, и те казват CBD. И аз ги питам какво е CBD, никакъв отговор не получих, в крайна сметка реших да го купа. Оказва се, че CBD всъщност е екстракт от това тъй лечебно, прекрасно растение, заради което в момента стават такива сериозни инциденти. И то не е само заради него, то е сравнително лека дрога, но те като слагат някакви дизайнерски дроги. Всъщност аз не разбирам толкова от това, така че не мога ви кажа какво слагат и какво не. Аз си купих CBD. Консумирах си го и се почувствах много зле. Истината е, че не се почувствах зле веднага. Имаше някакъв леко успокоителен ефект, но, например, 2 дни след употребата аз се чувствах много зле, направо се едно съм болен, разбирате ли? Но не е защото ми се пуши отново, а защото просто усещам как нещо се прецаква, разбирате ли? Нещо много сериозно се прецаква с мене. Не знам от идиотия или от какво реших да си купя още един път. Купих си още един път и мина се един ден, реших да я фърля тази течност, защото осъзнах просто колко нервен ме прави и много зле се чувствах. Но нямаше някакви такива психоактивни ефекти да виждам на забавен каданс и такива глупости, защото първото, което е CBD по дефиниция не е психоактивното вещество от трилистното растение, което не мисля, че YouTube вече ми да каже какво е. Така че правете разлика между различните видове екстракти на това растение. Всъщност CBD реално погледно се използва и в дерматологията, доколкото съм запознат, за различни кремове, лекува всякакви обриви и така нататък. Използва се просто в тази индустрия, но рядко за този тип консумация, който аз си го взех, защото просто наистина не те кара да виждаш с розови очила все едно и малко се обезмисля. Поне аз така го виждам, да сега, честно казано, беше преди 2 години, така че може да са малко бледи от тогава. Къде бях и 10 месеца? Аз ви казах, наистина няма да качвам толкова често видеа. Искам само единствено да се радвате все пак, ако видите някое видео от време на време. Ако въобще някой се кефи, защото истината е, че в тия видеа аз не съм адекватен на макс. Аз винаги ги снимам късно вечер. Сега няма ви показвам колко е часа, но гони 2 часа в момента сутринта. Аз се затова говоря така заспал. Мисълта ми е, че
този закон за вейповете приемат ли го, просто не мога да си представя какво ще се случи с нацията като цяло, защото доста хора са прибегнали към вейпинга като алтернатива, макар че не е пълна алтернатива, но все пак наистина по-малкото зло е. Извода от всичко това е: внимавайте какво взимате. Наистина пазете здравето си, то трябва винаги за вас да е на първо място. Тренирайте, със сигурност тренировките са много важни, откакто не съм качвал през последните 10 месеца, аз се фокусирах доста върху тренировките и някои други дейности, които просто не мога да споделя, защото ще ставим прекалено конкретно. И мога да ви кажа, че това наистина ми помогна, промени цялостно моята рутина, но и моята представа за това какво искам да правя за в бъдеще и какво всъщност имам възможност и амбиция да направя. Това е, хора. Няма да правим по-дълъг този клип, исках само да ви съобщя това нещо. Благодаря ви много, че гледахте, защото все пак, макар че не ми пука особено дали ще има много гледания или не, оценявам факта, че сте отделили 10-15 минути от времето си за това да ме гледате, въпреки че сега в момента истината е, че не съм ви чак толкова интересен. Какво друго? Благодарих на Пичагата в коментарите, той наскоро е коментирал, наскоро преди един месец, но той клипа е на 10 месеца, така че за моя таймлайн това е скоро. Големия въпрос дали ще се видим скоро пак, истината е, че едва ли. Може и да реша да кача видео, така че никой не знае, приятели. Ако живота ни срещне отново, надявам се да е с добро. Благодаря ви, че отново ме гледахте. Може да праснете един лайк или всъщност каквото искате, праснете, само внимайте. Не ги праскайте много. Оставете и за другите. Стига глупости, наистина благодаря ви и до скоро.